Това е Първо царе, глава 2. Ще прочетеме от стих 11 до 26. Може да гледате на, на екрана. Тогава Елкана си отиде от дома в Рама, а детето слугуваше на Господа пред свещеника Или. А Илиевите синове бяха лоши хора, които не познават Господа. Тези свещеници постъпваха спрямо народа така, когато някой принасяше жертва, докато се вареше месото, слугата на свещеника идваше с тризъба вилица в ръка и я забождаше в тенджерата или котела, в котлето или гарнето и каквото издигаше вилицата, свещеникът го вземаше за себе си. Така постъпваха в сило с всички израутяни, които идваха там. Даже и преди да изгорят ластината, слугата на свещеника идваше и казваше на човека, който принасяше жертвата: Дай на свещеника месо за печене, защото няма да приеме от тебе варено месо, а сурово. И ако човекът му отговорише, нека изгорят първо от ластината, а после се взими колкото желая душата ти, тогава му казваше: Не, сега ще дадеш, ако ли не, ще взема насила. Така грехът на тези младежи беше много голям пред Господа, защото хората се отвращаваха от Господната жертва. А Самуил слугуваше пред Господа дете препасано с ленен ефот. Майка му шиеше за него горна дрежка и му я донасеше всяка година, когато идваше с мъжа си, за да принесе годишната жертва. А Или благослови Алкана и жена му, като каза, Господ да ти даде рожба от тази жена вместо заема, който дадахте на Господа. И те се върнаха от дома си. И Господ посети Ана, и тя зачеваше и роди трима сина и две дъщери. А детето Самуил растеше пред Господа. А когато Или остаря, разбра за всичко, което правили синовете му на целия Израел, и как лежали с жените, които слугуваха при входа на шатъра за срещане. Тогава той им каза, защо правите такива работи, понеже чувам лоши неща от целия този народ. Не дейте така, синове мои, защото не са добри слуховете, които чувам. Вие карате господния народ да стават престъпници. Ако човек се греши пред друг човек, ще се помолят на Бога за него. Но ако някой се греши пред Господа, кой ще се моли за него? Но синовете му не послушаха гласа на баща си, защото Господ щеше да ги погуби. А детето Самуил растеше и придобиваше благоволението и на Господа, и на хората. Може да седнете ми, небрате сестри, да бъде благословено Божието Слово. Една интересна история, която. Чудя се какво. какво заглавие да сложа на, на проповедта. В книгата Хамлет, в пиесата, когато двама герои си говорят, една от фразите, с която е най-известна тази част на книгата е: В Дания нещо има гнило за управата на, на дъчаните. да си казвам, в Силу има нещо гнило. Като четем тази история, виждаме, че много, много гнили неща има. И откъде идва това? Никога не трябва да забравяме състоянието на народа, на нацията до този момент. Вижте какво казва текста. В онези дни в Израел нямаше цар. Всеки правеше каквото му се виждаше за добре и явно удря и управата. Удря и хората, които трябва да са верни на Господа. Между другото, когато четеме този текст, кое очакваме да е големия проблем? Обикновено е идолопоконство, да служиш на други богове. Обаче тук в текста, който четеме, четеме нещо много страшно, че всъщност врага е вътре в портата. Врагът е вътре и се оказва, че врага сме ние. Един от нас или някой от нас са врага, които отделят. Хората от Бога. Някой път мили, братя и сестри, няма нужда да имаме идоли. Да имаме идолопоклонство и такива неща. Трябва ни не само хора, които да са на власт, които да не следват Бога. И в случая виждаме тази история тук, хора, които не вярват в Господа. Ако можем така да погледнем историята от, от по-далече ще видим, че е описана с един мрак. Един главен свещеник, който е застаряващ. Не чува. Не вижда. Има проблеми с семейството си, неговите синове. Все още го разбираме, че те дори са и та не са някакви малки тинейджери, така да кажа. Били са по-големи, били са и свещеници, помагали са на татко. И всъщност това, което са правили, вместо да приканват хората да отидат повече и повече към Господа, се оказва, че те са откланяли хората да ходят при Господа. Та доста, доста мрачна атмосфера. Няма цар. Всеки прави каквото му се вижда за добре. Всеки прави каквото си иска. Свещениците, които трябва да са последната линия на защитата, и те също са, са предали всичко. Но не знам дали обърнахте внимание, докато четем историята, имаше по едно изречение: А Самуил а Самуил, а Самуил. Ще кажеш, че Господ иска да ни научи на нещо много велико и то е това, че светлината свети в тъмнината, а тъмнината не я е обхвана. И това ние го знаем в нашия живот, в образа на нашия Спасител Исус Христос, но го виждаме и в историята, която четеме. Че колкото и да е тъмно, колкото и да е мрачно, колкото и да е негативно, колкото и да е песимистично, Бог си има светлина, която никой по никакъв начин не може да угаси. И Бог поема грижата, старанието, изграждането на този човек. Представете ли си Самуил в каква атмосфера израства? Ние обикновено си казваме, ами, толкова си излязал от дом, който не почита Господа, шанса и ти да не почиташ Господа е голям. Е, Самуил е от три годишен в такъв дом, в храма, където е свещеника с неговите синове. Той е бил от всякъде атакуван и е виждал всичките неща, които са описани. И въпреки това, текста ни каза, Самуил служеше на Господа. Това е много важно. Той не се ориентираше по това какво правят другите, защото нашето желание е, имаме едно вътрешно желание да бъдем приети от хората. Затова много често тълпата, множеството е, играят огромна роля в формирането на нашите мнения. Изведнъж, ако се окажете, че сте единствения човек, който вярвате дадено нещо, а цяла България вярва в друго, има едно изкушение да, да бъдеш като другите, да бъдеш прият. Аз знам, че тук няма такива хора. Сред нас всички сме инати за Господа и никога няма да предадеме нито вярата, нито абсолютно нищо. Обаче, обаче някой път изкушенията идват и атакуват. Самуил, едно напомняне, че светлината свети в тъмнината и тъмнината, колкото и да е силна, колкото и да е голяма, не може да я угаси. Това, което искам да направим сега е да се гмурнем в тая тъмнина. Да видим каква точно е ситуацията. В първа глава ни се намекна, че или свещеника, главният свещеник, има двама сина. И тия двама сина са свещеници, което е много важно да осъзнаем. Свещеника е човек, който е отделен за свята служба. Той има една единствена задача – да бъде посредник в Стария Завет между човека и, и, Господа. Когато отиваш да принася жертва, отиваш при свещеника, той извършва нещата, помолва се на Господа, имате едно взаимоотношение с него. Та, Свещеника трябва да помага на хората да стигнат отблизо и по-близо до Господа. Между другото, в семинарията, където аз учех, всяка година трябваше всеки вторник да ходим на... То не трябваше, ама. Всеки вторник имахме църква от 10 до 11.30 сутринта, сутрешна служба. И всяка година една от темите беше върху този текст. Защото едно напомняне на всеки един, който поема. Роля, служба на свещенослужител. Пастир или, или какъвто и да е, че има един вид изкушения, има един вид атаки, които никой не е застрахован от тях, особено ако му падне гарда относно връзката с Бога. Нека да обърнем внимание на текста. Елкана си отиде от дома в Рама, а детето слугуваше на Господа пред свещеника или. Самуил не слугуваше на или. Самуил слугуваше на Господа и помагаше на свещеника. Това е много важно да го осъзнаем. Тая светлина, която Господ има в този народ чрез Самуил, е много особена, която е. И Аилиите синове бяха лоши хора. Интересното на тази ситуация е, че в предната глава, когато Ана се молише, или си помисли, че тя е пияна. Спомняте ли си, той е на хока. И тя му каза, не господарю, не съм. И една от думите, които тя използва, казва така, не смятай слугинята си за лоша жена, защото от голямата си мъка и скръп съм говорила. Не знам дали може да схванем иронията. Бащата, чието синове са лоши хора, си мислеше, че жена, която е решила да, да излее сърцето си пред Господа, щупена, наскърбена, е лош човек. А през цялото време, пред очите му, са били неговите синове, които са лоши хора. И, и лошото на тях се оказва, че не е само в характера им. Лошото, между другото, е много опасно нещо, което е стряскащо. Те не познаваха. Господа. Нека се замислим за логиката. Тяхната основна задача, като свещеници, отделени от народа, беше да служат на Господа. Тяхната основна задача беше да бъдат като ходатай, като посредници между Бога и между човека. И накрая се оказва, че той, който е извършвал жертвите, извършвал богослужението, извършвал всичките обряди, традиции и тия работи, всъщност се оказва, че не познава Господа. Странно ли ви се струва? Доста странно, нали? А, ще кажеш, че тази работа, която те бяха приели, беше като не призвание от Господа, работа. От 8 до, от 8 до 5. Или там, до когато трябва да да работят. Обаче аз искам да ви кажа, мили братя и сестри, че тази фраза познавам или зная в Библията не се използва като просто има ли Бог или няма Бог, познаваш или няма. Тя се използва за а, много близки взаимоотношения. В някои случаи дори се използва Адам позна жена си Ева и тя зачена и роди. Говори за едно друго познаване. Говори за познаването на Божията същност, на Божието естество. Говори за познаване на търсене на Божието лице. И най-вероятно това, което ни казва текста тук е, че тези хора са знаели, че има Бог, но не са го търсили. Това са били хора, които са знаели, че има, знаят какво правят, знаят, че служат, обаче са отказвали да го опознават. Едно е да знаеш, друго е да познаваш. Ние всички знаем кой е президента на България. Кой го познава тук? Лично. Няма. По същия начин е бил проблема с тези двама свещеника. Служат на Бог, там са лоши хора и хора, които не познават Бога. Не са се интересували от Него, не са му обръщали никакво внимание. Интересното е, че това не е единствения момент, който се случва. В историята ни имаме още един Исус, се сблъсква с, така да кажа, религиозната полиция на народа по това време фарисеите. В Матей 23 глава тя цялата глава е Гурко, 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 Говорейки към фарисеи, тя ще ви прочита само един текст, който казва Гурко на вас, книжници и фарисеи, лицемери, защото затваряте небесното царство пред хората, понеже самите вие не влизате, нито оставяте желаящите да влязат. Вие изпълнявате традициите, изпълнявате ритуала, знаете закона, знаете всички тия работи, обаче обаче. Нито ви искате да влезете, да имате истинска връзка с Господа, да го познавате, да го почитате, да му се покланяте, ама с начина ви на живот не позволявате и на другите също да могат да отидат. Иисус използва много пъти в тая глава слепци, слепци, слепци. Говорите за неща, които не сте видели. Обяснявате неща, върху които нямате опитност. Не знаете къде отивате и не знаете къде и водите хората. Подобна ситуация имаме и когато Господ изпрати Моисей при фараона. Моисей отиде при фараона и му каза Божието слово към тебе днес е пусни народа ми. Спомняте ли се отговора на фараона? Аз сто Бог не го познавам. Не, че не е чувал за богът на израелтяните, не, че не е чувал за бога на Моисей, ама едно пренебрежение. Какъв <сък> то бог? Още повече, че по това време фараона е бил познат и, и почитан като божество. Един вид имаме, един сблъсък на, на две божества и фараона казва, кой е този бог, който накрая ще ти помогне, който ще те ти, ще ти спаси. Най-вероятно тук става въпрос за едно презрение. А, служа на бог, ама няма проблем чували сте много такива шеги, оня горе, оня горе. Никаква връзка няма, никакво страхопочитание, никаква почет, никаква благодат. Те тия хора не познаваха Господ и от делата им виждаме, че изобщо не са искали да го познават. Бяха лоши хора, които не познават Господа. Защо разбираме, че същия проблем е както при фарисеите. Те не влизат в Божието присъствие и не позволяват на хората да влязат. Вижте 17 стих какво казва. Така грехът на тези младежи беше много голям пред Господа, защото хората се отвръщаваха от Господната жертва. Поведението им е укоражавало хората или карало хората да ни идват вече да се покланят. Или да отиват, като виждат, че свещениците са безхаберни и те си казват, че давай ние ще правим безхабери и такива неща. А искам да ви напомня какво казва Божието Слово относно ролята на свещеника. Това е Малахия 2 глава 7 стих казва следното. Устните на свещеника трябва да пазят знание и от неговите уста народа трябва да иска закона, защото той е посланника на Господа на силите. Всеки един пастир, всеки един свещеник, всеки един свещенослужител, дали си учител какъвто и да си, този стих е за тебе и за мене. Ние с политика не може да се занимаваме, не може да се занимаваме с философии и с такива работи. Нашата основна задача е да сме посланник на Господа на силите. Твоите и моите устни. Трябва да говорят истината. Трябва да говорят това, което ще изгражда хората, това, което ще служи за спасение на хората. Някой път, за жалост, изтърваме нещата и отиваме да правим политически анализи или какви ли не е други работи. А това не е нашата роля. Бог не ни, ни е призовал, не ни, ни е дал силата, не ни, ни е дал ума за тези, тези, работи. Не, че не може да ги правим. т.е. нямаме капацитета да ги правим. Това не е делото, към което Бог не е призвал. Делото е да си посланник на Господа на силите и от твоите устни трябва да пазят, трябва да пазят знанието за Господа. Та виждаме, когато а, тези хора се оливат в техния си живот, лоши хора не познават Бога, автоматично това се предава и на обществото, на което те служат. Хората вече презираха и не обръщаха внимание на Божията жертва. Защо? При тия хора нямаше знание. Нямаше страх от Бога. Нямаше и момент, в който те да осъзнаят, че са посланници на Господа на силите. И нека да видим в пак да се гмурнем в тая мърсотия. Стих 13. Тези свещеници постъпваха спрямо народа така. Обърнете внимание, те променят богослужението. Правят си своя форма на богослужение и те не участват в това богослужение. Те си наемат хора, които да го правят. Вижте текста. Тези свещеници постъпваха спрямо народа така. Когато някой принасяше жертва, докато се вареше месото, слугата на свещеника, не свещеника, идваше с тризъба вилица в ръка. За оная култура асоциацията на тризъба вилица не е имало. Ние с какво асоциираме? Кой идва с, с тризъбец? Дявола. Нали така? Обикновено дявола с тризъбеца. Между другото, възоснована на, на този текст в Средновековието, дявола винаги е изобразен с един тризъбец, с който на нали, нас наранява хората и тия неща. Идваше с тризъба вилица в ръка и я забождаше в тенджерата или котела, в котлето или гарнето и каквото издигаше вилицата, свещеника го взимаше за себе си. Се разбирайте слугата. Така постъпваха в сило с всички израелтяни, които идваха там. Даже преди да изгорят ластината, слугата на свещеника идваше и казваше на човека, който принасяше жертвата, дай на свещеника месо за печене, защото няма да прибере от тебе варено месо а, сурово. Няма да ви занимавам дълбочина, но в Стария Завет Господ изрично беше казал, че тластината е за него. Благовонието на, на това нещо трябваше да бъде като една умилостивителна, умилостивителна а, миризма за него. Та, буквално тия хора какво правят? Това, което е за Бог, го дай на нас. Разбирате ли до каква степен а, бяха лоши и не познаваха Бога? Крадяха и от Божието. Много интересна ситуация. Крадяха от това, което беше запазено единствено за Господа. Ме тия хора са искали паржоли. Ме паржола без сланинка, тя не е вкусна. Ма сланинката трябва да е за Господа. Е, ние сме по-важни от Господа, ще вземем и сланината, която е за Господа. Интересното в цялата ситуация, обърнете внимание, че това е систематично. Така постъпаха в сило с всички израелтяни, които идваха, не е чат пат, не един или два пъти. Лоши хора, които не познават Господа. Това е тяхното естество. И, и ако в случая дойде човек, който познава закона, познава Божието Слово, вижте ситуацията, и ако човекът му отговорише, нека, първо, нека изгорят първо тластината, и после се вземи. Той, той му казва буквално, бе, нека да изпълним каквото пише в Божието Слово, нека да изпълним това, което пише в закона. Нали? Се покланяме на Бог, който е дал закона. Изчакай да изпълним правилното и тогава се вземи, което искаш. Отговорът какъв беше? Тогава му казваше, не, сега ще дадеш, ако ли не, ще вземем на сила. И тогава с 17 стих вече разбираме, че грехът на тези младежи беше много голям, не само пред народа вече, пред Господа. Защото те крадяха това, което беше за Господа. Дори и някой съвестен да им каже, бе, закона не пише така, те казват, о, ти шамари ли искаш да е? Ти ли наши научиш кое е правилно и кое не е правилно? Голям мрак, нали? Ужасно. Неприятно. Той, който трябва да пази знание и да бъде посланник на Господа на силите, всъщност се оказа, че краде и от Бог, и от Неговия народ. И защо не го интересува дори да му кажеш, ама виж тук какво пише. Тогава пък с сила почваха мрак, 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 ама помните ли? Светлината свети в тъмнината и тъмнината ни я обхвана. И тук идва следващия стих: А Самуил. Самуил слугуваше на Господа. Отново. Ще кажеш, че сред този мрак, сред тази духовна помия, която се случва там, изведнъж се оказва, Бог казва на хората: Абе не е всичко загубено. Самуил слугуваше на Господа, дете препасано с ленен ефот. Ако сме от тези, които сме малко по-критични, може би щяхме да си кажем е какво едно дете с свещеническа дреха може да направи в тая корупция, в тая неморалност, в тая каквото си искате, може да добавите като, като епитет. Какво може да направи той? Знаете ли, че същите думи са използвани за Господ Исус Христос днес? Е, какво като е Божи син? Какво като е умрял? Той не може да дойде тук и да ми реши проблемите. Я погледни света колко е смачкан. И по същия начин с Самуил. Текста буквално набляга на това, че това е дете, то дори не е тинейджер, още не е юноша. Дете е препасано с ленене фот. Какво е ленене фот? Това е свещеническа дреха, всичките орнаменти, които виждате са махнати, и е една цветна дрешка и бялото, което е отдолу като, като беле, а, са води. Та едно дете, което е било като мини а, служител в, в храма. Иднъж се оказва, че Самуил, Господ, дава огромна благодат в неговия живот. Той е мамама има и татко, които го обичат и го подкрепят. А майка му шееше за него горна дрежка и му я донасеше всяка година, когато идваше с мъжа си, за да принесе годишната жертва. Нека да се върнем обратно в първа глава. Ана идваше ли всяка година да принася жертва? Идваше. Какво е беше настроението? Гневна на Бог, раздразнена. Нали? Спомняте си. Постоянно нейната съперница и натякваше, че няма деца и тези работи. Ана не искаше да участва в жертвата, следователно после да яде от тази жертва. Тя се цупи, се мусеше. Му, Обаче, когато се обърна към Господа, не само Господ ти даде дете, не само тя каза давам го на или подарявам го на Господа, Ами тя продължи да се грижи за това дете и като една чудна майка му шиеше горна дрежка. Представете ли се разговора с Елкана? Ей, тази година колко ли е пораснал? Колко ще му бъдат дълги ръкавите? Да не би дрежката да му е малка. Миналата година, като му я дадах, тя му беше така над колената или под колената. Каква любов, каква грижа виждаме в тази ситуация. И веднага виждаме контраста между двете семейства. Имаме Или с двамата сина, които лоши хора, не познаваха Господа, не служиха на Господа, бащата безхаберен, имаме и Самуил, който два пъти ни се казва вече: служеше пред Господа. И неговите родители го обсипваха с обич, мили, братя и сестри, много е важна грижата, която вие като християнски родители имате към вашите деца. Не само да ги посветите и деца вика да ги хвърлите на Господа. Тя всяка година идвала с дрежка да види нейния ней, любим син. Първородния й. И осъзнаваме Анна как започва. Спомните ли, се описахме като едно цвете, което се разлистваше, което цвета се отваряше беше радостна, казва зарадва се душата ми в Господа. Ругът на силата ми е издигнат. Господ е мое спасение, Господ е моя подкрепа, Господ е всичко за мене и тук и го виждаме, че дори и шия дрежка за сина си. Това, което виждаме за или колкото и да е а, недо, некачествен, или не е глупав. Обърнете внимание как текста продължава. А, а или той вижда тая любов. Вижда почита на Самуил към родителите си. Вижда грижата. Вижда и почита на Самуил към Господа и не само почета, ми истинско служение към Господа и помощ към, към стария свещеник. Или? И чуйте или какво казва? Благослови Елкана и жена му, като каза Господа ти даде рожба от тази жена вместо заема, т.е. Самуил, който дадохте на Господа. И те се върнаха от дома си и Господ посети Ана и тя зачена и роди трима сина и две дъщери. И отново светлината А Самуил растеше пред Господа. Каква благодат Ана колко деца поиска? Спомняте ли си? Само едно? Господ и даде пет плюс него шест. Та един вид Господ не остава длъжник на никой. И това е важно да го знаем във всяка една част от нашия си живот. И обърнете внимание, Самуил растеше пред Господа, Самуил слугуваше пред Господа. Ще кажеш, че това дете нищо друго не го интересуваше, освен Господа. Мили приятели, към по-младите се обръщам. Вие сте малко по-чувствителни относно когато има нещо нередно някъде. Бъдете като Самуил. Самуил живееше. И растеше в това покварено а, поколение, сред тия покварени свещеници и тези неща, но той служеше на Господа. Можеше всяка година да казва, майко, не искам да съм тук, тук е ужас, ти ако знаеш какви работи правят, след малко ще видим какви работи още правят. Имаше пълното право да кажеш, о, това не е Богът, който, на който, за, който, за който се говори вкъщи, това не е Богът, за който ние се молим. Примерът ни на нас, мили братя и сестри е Самуил. Самуил на никой друг не служеше, освен на Господа. Ти и аз ще виждаме много мръсно, много неправилни неща. И в църква, и извън църква, и в държава и където и да е. Фокуса ни трябва да е единствено и само върху Господа. Още повече за нас новозаветни християни, защото не знаем кой е Спасителят. Те имат само обещанието за Спасител. Ние имаме Спасителят. Те вярват в обещанието, ние вярваме в обещаният. Исус казва, тези, които са повярвали без да са видели, са много по-блаженни от тези, които виждат и вярват. Та, мили братко и сестро, в нас има огромна благодат, която Господ е излял. Нека да не намираме, как да кажа, глупави извинения, да спираме, да следваме Господа в живота си. И идва един от най-смразяващите стихове за мене. Представям си, ако бях баща и чуя тези думи за моите деца. А когато или остаря, разбра за всичко, преди малко не се казаха една част от нещата, сега се оказва, че е много повече, което правили синовете му на кого? На целия Израел. Систематично, постоянно, на всички. И как лежали с жените, които слугували при входа на шатъра за срещане. Това са били жени, които са посвещавали част от живота си да служат на Божия храм, като се въздържали от всякакви други изкушения и такива неща. И точно тези жени, тези хора са, са атакували. Един вид, как може да обобщим този стих, хората Идват, за да поискат прошка от греха си, за греха си, а всъщност се оказва, че отиват да правят грях. Те момчета бяха превърнали скинята на Господа в бродей. Мъчно, тъжно, тъмнина, нали? Огромна тъмнина. Огромен мрак. Ще кажеш, че са лоши, че не познават Господа и че крадат от Господа някак си не беше достатъчно. То, то как да е достатъчно, ама се оказва, че има още повече неморални неща. Иска да ви кажа, че атаката на дявола е една и съща през годините. Независимо през кои векове, за какво нещо говорим. Преди 3000 години, преди 1000 години, преди 2000 години, в наше време, по всяко едно време, атаката е една и съща. Има една книга, която препоръчвам всеки един от нас да я прочете. Казва са Писмата на душевадеца. Тя е алегория. Тя е една история, как Сатана събира всички дяволи и иска да, ги, да направят някакъв заговор, че да спънат християните в техния начин на живот. И ги вика и всеки един от тях трябва да даде някакво решение. Един им примерно казва, трябва да им кажем, че няма Бог. И той казва, бе, те не са толкова глупави. Един, двама, дама, като видят творението, като видят тези неща, някой като са помоли и стане чудо, хората не са глупави. това, това не става. И много така се изреждат, някои имат хубави идеи, някои нямат хубави, т.е. Сатана ги одобрява. И в един от моментите на, едно от, на един от съветите, които той дава, един дявол казва, моята тактика е такава. Да ги насърчим да вземат добрите неща, които Бог дава, но да ги използват в неправилното време. По неправилния начин, с неправилните хора и в неподходящи количества. И дявола казва, няма да ви казвам как продължава книгата, но казва, това е страхотен план и май се получава. Виждаме тук това, което става. Следващата глава, като прочетеме, ще видим, че тия двама сина всъщност са женени. Та тук имаме и прелюбодейство. Освен това, което са правили в храма. Да виждаме, проблема е бил храната, удоволствията, чревоугодничеството и сексуални грехове. И проблема е, че са го правили рутинно, систематично, постоянно, с всички. Два пъти не се повтаря в текста. и какво разбираме, кога или разбира за тия неща. Когато остаря. Ние имаме такава фраза на български след дъжд, качулка. Проблема какъв е бил? Следващите стихове, няма да разсъждаваме върху тях, но моля ви, прочетете си ги у вас от 27 до края на главата. Господ, че изпрати един пророк при Или, защото явно Думите на хората, които, слуховете, които са достигнали, към не са му дали достатъчно убеждение да спре синовете си. Така, значи той е главният свещеник. Синовете му са помощници. Той има пълното право да ги уволни, да ги звергне, или там, която е, която е фразата, да ги отстрани от служение. Чуйте обаче той какво прави. Тогава той им каза, защо правите такива работи? понеже чувам лоши неща от целия този народ. Не дейте така, синове мои, защото не са добри слуховете, които чувам. Вие карате Господния народ да става престъпник. Представете ли си какъв е мрака, в който се намират тия двама синове? Или... Преди да сме бързи да осъдим или нека се замислим, това само синове. Има някаква роля привързаност. До каква степен, ако това е ваш син, вие бихте го натирили. Не оправдаваме ли, просто искам да ви покажа, колко е трудна ситуацията, колко е черна, колко е мътна, колко е тъмна, колко е неприятна. И бащата в този момент, поради слуховете от хората, е призван да покаже има такава една фраза, казва се трудна любов. Отобич към тях, за да дойдат до покаяние, да ги отстрани от служба. Обаче той казва, само ги предупреждава. И когато Господ изпраща пророка, едно от нещата, които му казва е, ти си от знатен род, ти си от рода на Арон. На теб ти се даде възможността, най-великата, да служиш на Господа, на теб и на синовете ти. Обаче твоите синове тръгнаха в грешен път, кривнаха от пътя и ти вместо да им забраниш, вместо да ги спреш, и нищо не направи. Някой ще си каже, ма да, аз като чета това, той е говорил с Той има властта да ги спре от служението. Изобщо да им забрани. Та проблема е голям. Вече има слух, чува се от целия народ. Не само, че те се отделят от Бога, ами вкарват Божия народ да става престъпник. Възможно ли е в твой и в моя живот да живеем по такъв начин в момента във връзката ни с Бога? Да знаем кой е Бог, да се появяваме на църква, но да не познаваме Бога. И проблема е, когато сме в тая работа, е, че се появява същия проблем, като при тия двама синове на Или. Удоволствията стават по-важни от Бог до степен, че това, което по задължение си принадлежи на Господа, ти нямаш проблем да го откраднеш и да го вземеш за себе си. Яденето Чревоугодничеството. Тук чревоугодниче не е човек, който е дебел. Обикновено чревоугодник е човек, който в храната намира отеха. Няма нужда да си, да си голям. Това е чревоугодник. Корема да е властта при тебе. Когато се изнервиш, какво? Хапваш шоколадче или се молиш на Господа? Да те успокои. Примерно от, от този род. И, и рано или късно идват и сексуалните грехове. Неизбежно е това. На каквато и позиция да си, където и да си, Сатана не спи. И за мен идват най-тежките думи в този текст, които са най-истинни. Ако човек се греши пред друг човек, ще се помолят на Бога за него. Но ако някой съгреши пред Господа, кой ще се помоли за него? И наистина, ако четеме закона, говоряки за Стария Завет, ще видим, че голяма част от закона е свързан с взаимоотношенията между хората. Ако някой без да иска вдигне брадвата, тя отскочи и убие някой друг, какво трябва да направиш? Тоест има жертва, която принасяш, плащаш кръвнина или нещо от този род, ако вола ти нещо падне, или го щупиш, или го убиеш. Тоест беше предвидено нещо, чрез жертва, чрез ам, ам, грижа на свещеник, да може да има умиротворение между хората. Обаче какво правиш, когато се грешиш срещу Бога? Тук Или казва кой ще се моли за него? Някой от нас веднага ще кажат, е как кой? Исус, толкова проповеди имаме върху това. Разбира се, че той е посредника между нас и Бог и когато се грешиме. Но искам да ви кажа, че този текст не говори за това нещо. Тук проблема е още по-дълбок. Проблема е по-дълбок, защото чуйте реакцията на синовете. Извинявайте. В Стария Завет има един вид грях, който е описан последния начин. Да няма човек сред вас, който като чуе тия думи на закона и ги презре, като реши да ласкае себе си в сърцето си и да си каже, ще живея в мир, макар че ходя с упорито сърце и разорявам поливаната земя заедно с безводната. Буквалният превод е напивам се, като си отолявам жаждата. Тоест, знам, че това нещо е грях, не говоря за алкохол, т.е. може и за алкохол. Знам, че това нещо е грях, обаче изпитвам огромно удоволствие чрез него. И въпреки, че е грях, понеже ме кара да се чувствам добре, аз ще продължа да го правя. И ще се улея, докато го правя. Ще разорявам поливаната земя заедно с безводната. Ще се разлея в този грях. Няко стиха по-надолу, Бог казва, окото ти да не го пожали. На такъв човек Бог няма да му прости. Тоест, това е човек, който знае, че това, което върши е грях. Това е човек, който знае, че начина по който живее, в случая, нека да го приложим при тия двама братя свещеници, начина по който живеят, крадат от Бога, подиграват се на Бога, унизяват Бога, пренебрегват Бога, и карат народа да прави абсолютно също. Не обръщат внимание на думите на баща си. Какъв е такъв човек? Този човек. Човек, който не иска да се покае. Бащата им казва, синове, какво чувам? Ето го човека. Ще живея в мир, макар че хоря с упорито сърце. Татко, млъкни. На нас ни е хубаво. И едем най-доброто от жертвеника, дали, което и за Господ трябва да бъде, и ние и домовете ни хубаво ние. Сега това, че е грях, кой знае какво друго са си говорили, но те не са познавали Господа. Няма ли са страх от Господа? И това Библията се нарича грях с опорито сърце. И те са се уляли като правя това нещо. Разорявам и полятото, което е готово, и сухото. Въобще не ме интересува. Стъпча, мажа, само да имам повече и повече от себе си за него. Та смисъла тук не е, че няма Исус, на който да поискаш за помощ и да ти се помогне. Ами тук е, че тия хора не искат. Не искат да се покаят. Вижте как продължава самия текст. Но синовете му не послушаха гласа на баща си. И много интересно продължава, защото Господ щеше да ги погуби. Текста не казва, защото не послушаха баща си, Господ ще ги погуби. Не го казва това текста. Те не послушаха баща си, защото Господ щеше да ги погуби. Много стихове имаме такива, между другото. В книгата Ивреи имаме две огромни предупреждения. Спомняте ли си 6 глава? Ако той който Господ е излял благодата си и усетил благата на, на идещия свят и всички тия благословения, които ние мечтаем, съгреши, той няма как да се върне, докато разпъва Божия син. Тоест има шанс за връщане, но не е докато не спреш и не се покаеш и не се върнеш към Господа. Тук тия синове им бе даден шанс. Обаче те не послушаха гласа на баща си. Да не вземе някой да ме попита накрая до каква степен мога да греша, че вече да няма връщане назад от този грех. Не знам. Бог е умен и не ни дава такава рецепта или такъв съвет. Той ти казва, покай се. Днес е спасителен ден. Днес прекрати този грях. Днеска изчисти се пред Господа. Господ иска да покаже благост, иска да покаже милост, иска да покаже любов, иска да покаже надежда и благодата си. Не дай да търсиш коя е границата, докъдето вече ако направиш още нещо, ще стане много тежко в живота си. И отново сред този мрак намираме тая чудна благодат, че тая светлина, която Господ приготвя, нищо не може да я събори. А Самуил, детето, растеше и придобиваше благоволението и на Господа, и на хората. А спомняте ли се до този момент какво беше отношението към Господа и към хората? В мястото, където той живееше. Бог беше пренебрегнат, Бог беше непознат, Бог беше така изхвърлен във ъгъла, крадеше се от Бог. Неговия народ беше настроен да, да прави проблеми, да няма правилно взаимоотношение с Господа. Хората се отвръщаваха от Господната жертва, хората ставаха престъпници спрямо Господа, думите на, на Или. Но изведнъж ще дойде някой, който ще оправи тия неща. И това е някой, който е харесван и от Господа, и от хората. Този стих напомнили ли ви на някой друг стих в Библията? Лука 2:52 за Исус Христос. Абсолютно същия стих. Ако Самуил е бил надеждата и светлината в онова време, днеска ни имаме истинската надежда истинската светлина в лицето на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Ако ти днеска си Божи човек, вярващ. Но живота ти е е описан с думите лош и човек, който не познава Бога, т.е. на приказки, на дори дела. Може да върши страхотни дела. Но да нямаш връзка с Господа. Призива към тебе тази вечер, мили братко и сестро, е покай се. Покай се, защото очевидно е, че има момент, от който няма връщане назад. Няма да искаш да се покайваш. Ще ти говорят, но ще си имунизирам към Божият гняв и към Божия съд и към Божията праведност. Няма изобщо да изобщо няма да ти прави никакво впечатление. Ако днеска има дори малък купнеш, малко замислене в тебе да се покаеш, мили братко и сестро, направи го. Все още не е късно. Не дей да чакаш повече, защото сатана има това невероятно качество, накрая изобщо да не ти пока. Синовете не послушаха гласа на баща си. Ако пък ти си невярваща. И си казваш, о, че ако християните са те мале. Ма, Посланието е също и за тебе. Господ не е будала. Не можеш да се извиниш, когато застанеш пред Божието присъствие, че попа се е напивал, че пастира е блудствал, чрез свещениците са правили всички тия работи, пред Бог не става. Бог ще ти каже, като Самуил трябва да си. Да служиш на Господа, да вярваш в Господа, да се покаяваш пред Господа, да търсиш Господа. Това е реалността, в която живеем или братя и сестри. Та история се повтаря постоянно. Но призива един бъди като Самуил бъди верен на Господа в тъмен и мрачен ден. Това казва апостол Павел. Ние живеем сред опако и извратено поколение. Филипяни 2 глава. Какво трябва да правим там? Да светим като светилата на света, като изявяваме Божието Слово, като го живеем в живота си. Господа ни благослови. Да знаем, че ако има мрак в нас, Господ иска да го премахне. И това става единствено чрез Неговия СИН, Исус Христос. Повярвай, покай се и ще се спасиш.